Става хора, да влизаш в новото видео. Днеска ще троня си им пратя отново в Ivan сервери. Не забравяйте да се абонирате за канала за още такива видеа, да харесате видеото и да се присъедините в Dream Roleplay, линк за Discord в описанието на видеото. Нещастник. Един пълен нещастник, не го гледайте. Току-що ми каза, че съм от на майка ми спора. Господин полицай, то снима пред репилото шкои. Како добре, бе, ти нали са 12, бе? Скочу, бе. Мама! Тук полицайите... Сега се снимал, бе, педа. Ко са хилежи, бе? А, така. По-нама. Карвай, при направихте, бе. Молите да обързи патрулките! Излези от колата! Оправите, момчета. Полицай ли си? Не. Дали знаеш, че могат да табанват? Кой да им направи? Пустай патрулката, брат. О, ти на 11 ли си, бе? Аз ли, бе? Същия. Ти пък на 13 съм. Че съм голям, бе. Чая подгома полицай с патрулка. А то ти или не? Слиза от колата! Скочу, бра! Този де фръкна, ще му еба. Я фръкна. Оп, извинява се, си. Много трудно ми завия колата. Глей. Този де фръкна, ко те е мърка ли? И да, бе. Каква първа скъла на главата е? Женска привърска ли ще слагат? Ако не мукнеш и задеш букалката, обещавам ти. Я ревне. Ти ко медитираш тук, е? На първа 90. Там вече не мога да повиша да превключвам съединителя ми бачка. Да с бялата коса, кой набор е? Кретин пиете ли? Откъде мога скъпа кретин, че ми свърши? Кретин пия, брат, ти ще. Да, е тук. Този е фръкна. Ко те е мърка ли? Ко стои ти като пръдна ли тук? Чува ли са от тук? Да. Няма и фаде. Той Хакан ми го прави, Хакан Барбер. Брат, продаваш ли протеин наистина, бе? Видихте с телефони младите са засипахте вече. Тестостерон от кенгуру. Аре, дигай, бе, на майка. И аз съм на себе си. Ко те, как ти инстаграма, е? Не отговаря, скочу, брата. И ми ще еба. То с модор даваш ли да го пробва, бе? Какво? Да го пробвам. Що не, бе? Защото така не може. Чакай, тя моля са качал набия от амортизора. Не може да се качиш, бе, брат, не можеш. Сега се издирве. Ох, за кома баннаха, бе? Брат, да знаеш, че дъртът са чува и са чуваш войно. И с делей. През колон съм. Ама и дърта се чува. Кое? Дъртата. Каква дърта, бе? Чао. Какво правиш, бе, кук? Дъртата. Коя дърта? Брат, то дяло коли да мине. Сите коли снима така, къде не трябва да вземеш. Опа, чай ще обърках, то ти или не. Какво е? Зеленото кръгче къде е, бе, мо? Тъйто го е, не го ли виждаш? Нали аз брат? Бра. Стой сега. Не мисля кой да варя. Кой да оставя, брат, аз ще ви носа. Какво? Паре вари някъде други. Не занимай се. Не мога хода, брат, че пензам краката. Документи са проверка. Костине, документи са проверка. Знаеш какви документи ще ти дам? Жълта книжка имаш ли? Колко ходиш като насрано, бе? Пратя за проверка. Шефа медитира се? Да, що? Искаш изпит ли? Да. Хубаво, ела вътре. Като видиш удара момче с турчетка и с удара в главата, ако ще направиш тази ситуация? Ще отида, ще го питам дали е добре. Той ако умрял, какво ще го питаш? Ако е в без съзнание, ще го направя сърдечен масаж. Ще го масажираш ти по... Събуди му, да мирише амоняк. Снимай дърта, индуи там. Дай, че има сигнал, братле, стой тук и саждо. Сега няма долу никога. Ко става, колега? Аз съм си медик, брат, аз съм шеф. Братле, искаш ли изпит за медик, бе? Не може, братле, тук не се излиза. Слиза от колата. Този ето маремай, да. Как се е взели лапата? Какво ще се попъсне от тия? Може да... Медика има! Бъркай си, каза! Що спираш на срещното, бе? Дей кради колата ми, бе! Ма не сака... Слиза от колата! То с пистолет, беги! Не може от тук да се минава, братле. Кират тук е, братле, тук е тротуар. Документ за проверка. Покажи, че жълтата си книжка.
Сила с колата! Как се бърка тук? Ето го как изглежда магазина. Ето това е човека, който преди малко ме уби. Атли, бръкни се в газа и лягай да спиш. Занимава се с. О, секси, какво прави? Ко? Искаш ли пистолет на черно? На бяло искаш ли? Чота книжка имаш ли? Само с тях и продавам. Я продни. По-полека, бе! Майка, ти с перуката ли спак, бе? А ти кой си? Дъртата. Си с колата! Си с колата! Дойч поричи, дойч поричи! Дойч поричи! Да, дига ръцете, бе, шматка! Ко стана, бе, колега? Тая маска там не стои, не взимай! Дърта се чува. Той ми пали бангията, бе, ти на майката, бе. Брат, ти имаш ли аптека, че съм такова? Трябва ми... Аптека ми трябва. Аптека? Аптека, не знам как се казва. Не говоря български. Ай, чао. Жив, здрав, прав, корав. Да порасне там нещо, ай. Сега обира хората, бе. Аз? Вика, дърта ще чуеш да набие, бе. Ко ми купираш колата, бе? Си от колата, бе. Ай, братле, моля ти пробвам колата, бе. Няма да я чупа, бе, спокойно. Сега ще дойда споко. Моя бардигата не става, гатам. Да си бъркам. Гей ти обира хората, бе, бах ти шматки. Гей е бъпли, бе. Те с полицаи не ограбиха държавата, гледай какво става. Ами, ви взимате парите от държавата и ги влагате там за патрулки. Ти оказва се този човек каквото. Не е вярно, то със ръцата ти го каза. По-полека, бе! Новото БМВ удари, бе! Ай сега плаща, бе! Шматка, аз гъз. Крещи ме ди. То се разерва. А ти английска книжка ли имаш, бе? Ей, то с перуката пак. Дъртата. Извиняй, братле. Ели чу, майка ти! Ща ти? Не мога кара, бе! Ко се обръщаш на свирки? Замръзнаш. А то Коледа минава, братле. Тук е педерас. Ма тук не може да се минава, братле. Медик, чух, че имате платен паркинг на болницата, моля го ползвам. За медици. Аз съм парамедик. Разплата. Защо? Да те видя. Няма ма гледаш, ко ще ми гледаш? Карай! Ти на глава. Към глава, бе? Аре, карай да не може да слезе, бе. То сглобих. Ой, бай, Коста! Що спря ма гониш, бе? Чета, вас гони ли един медик с линейка? А тя не спира ма преследва, ще го еб... Аз ще дойдем с тебе, го разграбим. Така. Ще стукам гумите. Що блъскаш хората? Що блъскаш хората? Абе, вие що гоните всички и блъскате хората, бе? Как гоним всички, бе, ти нормални си? Абе, и то... Я кажи, ооо... Я слизи от колата, бе, ей! Слизи от колата! Ти кой лъжеш, бе, ей? Кой лъже, бе? Момченце! Никой не бъд... Абе, ей! Можете да пракаме, пич. Евала. Опа, Анице, знаете ли дали има? Шимия. Педерас, я си ви майк. Мерси, че откарав. Да. Малко блъсаха и влезах тука. Вика! Да, вика! Да. Крадем колата. Какво съм открадал, бе, гледам. Само по-скъпи да. Аре, халкич. Ти си цяла завелишил за пич, кой се вери да сръва. Халкич! Окей, мой ли инстаграма? Сега посмърча, бе. Зорки. Халка? Веке! То с багажника отвори. Ти от модерните. Коста врачет, тегли ли за пенсията? На дъртия. Пак ли че, бе, Халка? Халка. Карадюки, ядеш ли? Тука не може да се кара походи, който да се кара коса. Айде, пич. Сега за него е. Модер! Аре, съживяй го, бе.
Ай, ще нова година. Така хора, това беше това видео, надявам се ви е харесало, праснете лайк бутона и се абонирайте за канала и влизайте в Dream Roleplay, Discord линк в описанието.